Здравейте! Днес ще ви покажем как се подготвяме и заснемаме събития за нашите корпоративни клиенти. Ще ви покажем с какви камери снимаме, колко на брой са, как записваме звука от събитието и как самите оператори комуникират помежду си, за да знаят какво снима всеки един от тях. А кое е събитието? Събитието е Мениджър на годината 2024 година. Или по-точно, церемонията за награждането на Мениджър на годината. А къде се намираме? В Софийската опера. Какво е най-важното, когато снимате корпоративни събития? Най-важното е да се подготвите както трябва. Какво значи това? Хубаво е да говорите с хората, които организират събитието, да прочетете сценария на събитието, да говорите с всички технически лица на събитието. Какво значи технически лица? Хората, които отговарят за звука, осветлението, мултимедиите. Другото много важно нещо, което е хубаво да изгледате на една репетиция на самото събитие. Всички такива големи събития имат репетиции, които се случват същия ден обикновено и не е лошо да отидете да ги изгледате, за да видите как се случва всичко. Днешното събитие ще го заснем с 4 камери. 3 камери са на статив, като една от тях е на общ план и следи сцената в общ кадър, което значи, че каквото и да се случи на нея, ние знаем, че го имаме. И ако другите 2 камери са изпуснали нещо, винаги тя е като застраховка. Следващата камера седи на близък план и следи хората, които говорят обикновено на сцената, или в случая, тъй като сме в операта, ще има певци и танцори. Третата камера е така наречената бюти камера, и която използва каквито поиска планове, така че да има разнообразие в сравнение с близкия план и общия план. Четвъртата подвижна камера е за да може да имаме някакво движение в кадрите след това на монтажа. Какво значи това? Тя през цялото време се движи и заснема само определени моменти от самото събитие. И след това на монтажа се слага за разнообразие на другите 3 статични кадри. За съжаление, вече трябва да сме много тихи, тъй като музикантите започват да репетират. Така че ще се изнесем, за да не им пречим. Колкото и странно да звучи, всъщност най-важното нещо на такова събитие е да запишете качествен звук. Хората, които говорят на сцената, трябва след това да се чуват максимално добре и максимално отчетливо. Както казах и преди това, друго важно нещо е всъщност оператори да могат да комуникират помежду си. Защо? Защото е много важно всеки от тях да знае какво снима другия оператор всъщност. За целта ние се събираме преди това и обсъждаме кой оператор точно какво трябва да заснеме с неговата камера. И другото, което е, те имат интеркоми, с които се чуват помежду си и знаят всеки един момент кой какво записва. Много важно е да се запознаете, както казах и преди това, с всички колеги на събитието. Какво значи колеги? Хората, които отговарят за звука, тъй като от тях взимаме звука, който ни трябва за камерите и за рекордера. Ние взимаме от 2 места звук, за да сме застраховани, ако един от двата варианта пропадне, поне на другия да има звук. Как го правим? На едната камера записваме звук направо от пулта на звукорежисьора в случая, а в самия пулт включваме и допълнително един рекордер, който записва звука от друг източник. Друго важно нещо, свързано с звука, е да записвате на всички камери атмосферен звук. Какво значи това? Всички камери, които ние ползваме, имат вградени микрофони, които ние ги нагласяме така, че да записват звук през цялото време. Така след това на монтажа е много по-лесно да синкнем 3-те камери, или 4-те, както е в случая, защото аз забравих, че има 4-та, заедно с звука, който записваме отделно. Намирам се в едно от най-приятните места в Софийската опера, именно ложата. Тук е момента да кажем и за друг важен човек, с който трябва да се разберете предварително, а това е осветителя. От осветителя зависи сценичното ви осветление и това, което ще е върху хората, които говорят, каква цветна температура ще е. А това е важно да го знаете, тъй като трябва да настроите камерите на същата цветна температура, за да може хората да изглеждат нормален цвят. Ние ползваме основно камери на Blackmagic, тъй като аз лично съм много доволен от качеството на картината. Те имат много недостатъци, особено за събития като това, примерно нямат автофокус, което значи, че операторите ви трябва да могат да се справят с ръчното водене на фокус. Но пак да кажем, качеството на картината е прекрасно, особено за цената на тези камера, особено в случая, когато ни трябват 4. Общия план камерата е желателно да сложите най-голямата батерия и най-пълната на него, тъй като това е единствената камера, която не трябва да спира по време на цялото събитие. Друго много важно нещо е, че на всяка камера всъщност е хубаво да разположите различни обективи. Какво значи това? Трябва да имате един задължително дългофокусен обектив, който да е за близките планове, един, който е по-широк обектив за общите планове и един обектив, който е универсален, в случая това ще е 24-70, с който оператора може да си избира каква част от сцената да вижда реално. В случая казахме вече, че използваме камерите на Blackmagic, които даже не спонсорират това видео, за съжаление, но ние ползваме няколко вида камери, както виждате. Една Blackmagic 4K, една 6K Full Frame и 2 6K Pro. Лошото е, че в случая всичките камери са с различен байонет. Какво значи това? Използват различен вид обективи реално. Но ние, благодарение на преходниците, които използваме, всъщност правим всички камери с един и същи байонет, а именно Canon EF.
Много важно е как сте облечени всъщност на такива събития. И не само вие, ами и всички колеги, които сте поканили да работят за вас. Какво им преди по това? Хубаво е да сте с някакви изчистени дрехи, задължително с черни обувки и колкото по-тъмни цветове, толкова по-добре, тъй като след това в залата няма да се виждате. Като това важи за всякакви видове събития. От сватбата на братовчетви до строго корпоративни събития с официален дрес-код като това. Както виждате, на всички камери използваме големи V-Log батерии. Това е, защото не искаме всъщност по средата на събитието да свърши камерата на батерията и да спре записа. На всички камери ние използваме SSD-та за запис, тъй като събират много по-горчива информация и ще издържат цялата церемония, без да се налага да сменяме картите или SSD-тата. Друго важно нещо, което трябва да направите, всъщност е да изравните всичките камери. Какво значи това? Всички камери трябва да записват в един и същи кодек, една и съща резолюция по възможност и в един и същи picture профил. Другото, което проверяваме е лъта, на който е настроена, Gen 5 Extended Video. Това е лъта, който всъщност операторите ще гледат. Другото, което трябва да направите е да изравните цветните температури. Както казахме преди това, ние сме се разбрали с осветителя в залата на каква цветна температура ще са лампите върху хората. И той казва, че ще е някъде около 3200 келвина. Затова на всички камери направо нагласиме белия баланс на 3200 келвина. Другото, което е важно да ги изравниме, е да са на едно и също ISO. Защо е важно това? Защото така всичките камери ще имат еднакъв шум, който ние след това може да намалим или увеличим, ако ни се налага в постпродукцията. Салонен персонал, къде си, бе? Как го каза салонен персонал? И ние сме салонен персонал, ама по-различен. Шуп-шуп. Както виждате, ние разполагаме с доста чанти, в които трябва да съберем всичката тази техника. В началото ние ги слагаме всичките, отваряме ги и вадиме почти всичко от тях, за да видим какво сме забравили и какво не е в случая. След това обаче, всичките чанти, всичките неща, които не ги ползваме, трябва след това да си ги събереме, тъй като пак сме на официално събитие, и хубаво да ги съберем някъде, така че да не се виждат и да не пречат на другите хора и гостите на събитието. Ще стане тази седмица. Къде си, бе, French Girls? Виждаш ли да ти го научиш? Не го виждаш. Кога, кой какво записва, става, нали? Звучи готино даже. Мисля, че 3 пъти повторих едни и същи неща, но... Стига си махала накрая, като това е като сватбените тия. Като това, така, па така. Искаш ли нещо розичка да носи, да мога да минаваме през нея? Всеки път пръстени ще се въртат после и такива работи.